Копеле, той има 2 локации в Велинград и двете са преебани. Аз в живота ми мисля, съм познал само един човек от Велинград, Илко от моя клас, и той беше преебано, човек. Кво става? Аз мраза Велинград, официално да го духа. Велинград, най-тъпия град в България, човек. Ако живеете в Велинград, сте ретарди. Съжалявам. Здравейте всички, аз съм SkymanBG, весела Коледа, хора, весела Коледа. Знам, че беше вчера, обаче Коледа май се празнува 2 дни, не знам, не съм сигурен. Единството, за което съм сигурен, е, че днес отново ще играем GeoGuessr Bulgarian City с картата, 40-те най-големи града в България. Цъкаме директно и да с магията на Коледа, хора. Какво направих? С магията на Коледа да успеем да направим макс скора този път, защото предния път, ако си спомняте, когато играх GeoGuessr, направих нов рекорд 24996 точки, на 4 точки от 25 000 от макса, понеже последната ми локация беше тази гадната локация в Търговище, където е бъгната картата. Окей, къде сме? Това май беше в Нова Загора, by the way. Това май беше в Нова Загора. Имам някакъв спомен, че съм бил тука. В GeoGuessr. Обикаляме църквата. Да. Вижте, ще отидем сега в Нова Загора в момента. Знам, че малко читвам, обаче, защото съм не бил на тази локация. Но вече почва малко да ми идва в повече. Искам да направя най-накрая 25 000 точки и това го признавам като коледен знак. Това училище се казваше Иван Вазов. Търсим училище Иван Вазов. Къде беше, бе, мама ти да е, бе? Чайте, ще намерим някакви други такова жокери. Чайте да завъртим. То тук даже пише Нова Загора, между другото, предния път. Не го бях видял това. Пише и кой каза, каква Нова Загора, какво ми става, човек. Видях и съм някакъв, да, това е. Давай насам. Така. Делта Гард. Това какво е тука? Проект някакъв. Улицата се казва Петко Енев. Всяко нещо ни е бонус. Всяко нещо, ето, село Иван Вазов. На улица Петко Енев. Нещо друго моля да видя? Не, дайте се опитаме да го потърсим. Не знам, що си мисля, че сме тук в този квартал, между другото. Уф. О, Иван Вазов, ето го. Къде е улица Петко Енев, брат? Holy shit, нали? Това е Иван Вазов. Да. Ние бяхме някъде тук, мисля, че. Чайте да се върна и да се опитаме да видим. Значи първо тук църква някъде няма отбелязана на карта. Това е лошо. Защото иначе те ще стане много лесно. Обаче ако мога да разбера на коя улица съм в момента. Ресторант Градина Венесто. Що не
Ми излиза този ресторант, е мама ти да еба. Чакай сега. Училището е на юг, леко на югоизток. Лошо. Вървим между юг и югоизток в момента. И стигаме... Не стигаме училището. Училището трябва да се обърнем на запад в момента. Мисля, че сме на тази улица. Мисля, че сме... Ама не. Ние излизаме отдолу на училището. Човек, защо не съществува... Ето! Районна прокуратура, териториално отделение, Нова Загора. Ето е улица Петко Енев, уенул съм прост. Така. Това училище обаче ми го дава на ума там. Чайте сега, ние сме точно до училището. Не знам как, но сме точно до училището. Къде е прокуратурата, бе, брат? Има две училища, Иван Вазов, на едно и също място! Едното е основно, другото е средно. Аз си мислих, че са сменили... Майко мила! И се чуда какво се случва. Сега къде изчезна? Ето го. Ето е улица Иван Шишман. Най-вероятно сме били тук. Бас. Нотариус ли имаш там? Нотариуса, его нотариуса, значи това е нашата пресечка. От тук нагоре ресторанта ще го видим ли? Не, значи ще броим. Имаме една пресечка в криво и сме след това на първото кръстовище. Нали? Да. На първото кръстовище е тук се намираме. Удри! Yes! 5000 точки, давайте, Господ ни помага. Това беше в Хасково, нали? Това беше в Хасково. Окей. Коледа е с мен. Сега обаче. Тая локация също имаше някаква преебаванка. Си спомням. Дай ми малко ли там. И естествено, че са махнали билборда. Така да е там рекламата, табелата. Ето... Да, табела толкова помага. Синя зона. Шо не пише община коя е, бе, брат? Какви са тия табели, бе? Така. Не, това трябва да е Хасково. Ама... Къде точно в Хасково е въпроса? Е, този хотел лесно се намира, Аида. Ако знаеш горе-долу къде си.
игрална зала Лас Вегас, Аладин, Хесбургеров. Как се ориентирахме тук, много стара? Драматичен театър. Иван Димов. Това ще помогне принципно. Пешеходна зона. Това цялото само банката ли е, бе, брат? Добре, бе, байхуй. Не знам как се озовах тук. Да, в Хасково сме, определено. Значи, Хасково, ето го центъра. Търсим пешеходна зона. Нещо, хотел, Аида, театъра, нещо едно от двете. Чай, Аладин. Чай да се върнем където бяхме. Сега гледам право на север. Така. Стигаме тук до, предполагам, главната улица на Хасково. Това е на запад. Яко на запад е това. Его театъра! Его театъра! Тексимбанк, така. Old Clock Tower, така. Ето тук се намираме. Часовникова кула, така. Това е там за Войчето. Ние се намираме ето тук. Yes! Yes! Най-големия съм. Най-големия съм. Хора, усещам ги, надушвам ги 5000 точки. Мога ми е запушен носа, ама ги надушвам. 25 имам преди. Нямам никаква представа обаче това къде е. Това е малко по-голям град. Така. Добрич! Айде, big up обществените поръчки, европроектите. Его Добрич! Яко в центъра сме, между другото. Яко в центъра сме. Не вярвам Добрич да изглежда толкова яко в целия град. Така, сега освен Лилитовате, което е някакъв тежък бизнес център. Хотел Добруджа. Уинбет. Значи имаме пощенска банка, Уинбет, хотел Добруджа, Лили. Поне едно от тия неща би трябвало да изскочи. Тук има някакъв площад. Възможно ли е да сме тук? Така като гледам, не. Нещо друго да ми дадеш като жокер? Уф. Тука пак има някакво казино, брат.
Етнографски комплекс от Добрич. Копеле, тук живеят хора, бе! Тук живеят хора, това е супер странно. Ето къде ти е терасата, примерно ти трябва да си луд. Ти трябва да си чисто луд. Добре, бе, човек, гледай какъв огромен площад. Няма как да не се вижда. Аз върва от север на юг. Его бе, 25 септември, това пише там, е. Тука сме, ама как вървим от север на юг? Тука бяхме. Така. Лилито, пощенска. Тук сме. Удри 2 метра, ес! Ес, до тук има 5... Дано умреш! Дано умреш, човек не може да зарадва! Шо не я запомних тая локация? Защо не я запомних тази локация? Знам, че ще ми я даде пак. Holy shit. Така. Сега аз не знам кое е това, което аз съм цъкнал и кое е вярното. Или е спортна площадка. Това мисля, че това, което аз съм пикнал, ако е истинското, значи та локация, ако ви се падне шибания хотел във Велинград, с който не мога да излезеш. Спортна площадка, театъра. Тук на улица е Волги Георгиев. От едната страна Тошо Стайков, от другата страна Съединение. Където е борчето за спортна площадка, цъкате над него. Копеле, насрахте се. Тук имаме, между другото, малко повече шанс. Малко трябва да ми върже. Тая карта наистина не я знам на кой, но тая карта, ако я знаеш на кой град е, излизаш от тука. Добре, бе, що не мога да кликна нататък? Добре, бе, човек. Точно казах, запушен ми е носа, ама подушвам 25 000 точки. Подушвам аз лайна. Обясни ми това нормално ли е, бе? Обясни ми това нормално ли е? Къде се намираме? For fuck's sake. Бал съм майката Стара Загора в центъра. Просто е бал съм майката Стара Загора главната. Приличаше на това последно, как бяхме. Тук сме. Това за супите. Пак сме в Велинград. Копеле, той има 2 локации в Велинград и двете са преебани. В смисъл, holy shit. Картата е 4-те най-големи български града, братле. 40-те. И то, 2 от локациите са в Велинград, което само по себе си е странно, защото, извиняйте, ама Велинград и двете са преебани, човек. Аз в живота ми мисля, съм познал само един човек от Велинград, Тилко от моя клас, и той беше преебано, човек. Кво става?
Това нормално ли е? Аз мраза Велинград официално да го духа. Велинград най-тъпия град в България, човек. Ако живеете в Велинград, сте ретарди. Съжалявам. Явно просто нещо е сбъркано. Така, тука регион... И как му има квартал Каменица, братле, застреляй са. И ми крадат името на квартала. Holy fucking shit. Благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало повече на вас да го гледате, отколкото на мен да го снимам. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за шибания ми канал, да харесате шибаната ми Facebook страница, да ме последвате в шибания Instagram. Абонирайте се за основния ми шибан канал, ако не сте се абонирали случайно за него, за да мога най-накрая да спръдам 18 000 съба. Последете в шибания ми Twitch канал. Линкове има в описанието, има и за шибания ми TikTok. Мерси и бай-бай!